дългогодишната звезда и капитан на Светкавица се завърна в отбора. Какво е усещането да си обратно у дома, където винаги си бил обичан и уважаван и ценен? Чувството си е много прекрасно, защото дома винаги е най-хубаво. Няма какво да се лъжим. Израснал съм в този град, израснал съм в този клуб. Имало е хубави моменти, лоши моменти. В живота не може да има само хубаво. Но в момента, което се прави за град Търговище спрямо футбола и спорта, това е много хубаво, защото виждате в момента в каква ситуация попадна Светкавица и се надяваме нещата да вървят нагоре и положително. И също без подкрепата на публиката и без обществото в Търговище, обществеността, няма как иначе да се получи. Затова футбола го правим да е за хората, не да е само за футболистите. Чувството е, още един път мога да го кажа, е великолепно и прекрасно. Когато капитанът се върне на борда на кораба, каква е ролята? Капитанът трябва да поведе екипажа, който е на кораба, трябва да го поведе и да го следва, и първо трябва да спечели този екипаж, да е за него и да ги поведе в битки и дано да се спечелят. Няма просто отстъпление назад. Казвате екипаж, сред вас има и доста други звезди на Светкавица. Хубаво е да се съберем в едно, да си припомним и миналото, и в момента ще градим и бъдещето с тези мои колеги, които заедно съм играл доста време. Приятно е чувството, както и така си споделяме също и за тях. Затова сме дошли да градим бъдещето.